Култура, пешеходна пътека, спираш. Култура. Какъв беше ония клипар, скоро беше излезнал едно клипче в Фейсбук, гледах. Някакъв инструктор. Обяснява как новите правила били да спреш на пешеходна пътека, си дигнеш ръката. Ти представяш ли си, ако искаш да слагаш на пешеходната пътека, да му изпляскаш един път и тогава да му пуснеш да мина, да теба инструктора, да теба. Само в България на пешеходната пътека пише погледни наляво, погледни надясно. Това никъде го няма, обиколил съм немалко държави в Европа. Никъде го няма това, повярвайте ми. Аз поне не съм виждал. Ако вие сте виждали някъде, кажете ми, моля, нали ще се извина за това нещо, специално за пешеходната пътека. И Господа дойде да управлява България, същата работа ще е.